живота честно в очи. Аз съм Петя Ставрева, евродепутат. Земеделския глас на България в обединена Европа. Петя Ставрева, кандидат на Обединените земеделци в листата на Синята коалиция за Европейски парламент. Пътувам много. През последните 2 години около 100 000 км само в България. Над 400 срещи в различни региони на страната. Стиснах хиляди ръце. Видях в очите хиляди българи. Обяснявам европейската политика в областта на земеделието. За Петя Ставрева най-важното е европейските пари да стигат до хората, а не да потъват в партийни каси, в обръчи от фирми или в приятелски кръгове. Това е моята баба Петра, на която съм кръстена. За мен семейството е изключително важно. Тя и дядо ми, земеделецът Иван Янакиев от село Бяга, Пазарджишко. Те са причината днес да работя в Брюксел. Те са причината да съм земеделския глас в Европа. Защото още като дете ми посочиха пътя. Време е за промяна. Време е страната ни да стане нормална европейска държава. Вярвам, че България може повече. Купуването и продаването на гласове е престъпление.